отбелязваме денят на Тракия. На този ден честваме подвига на българските войни, паднали край Одрин и из тракийските полета. Отдаваме почет към паметта на хилядите българи, тракийски бежанци, намерили подслон в пределите на България и запазили родовата си памет. Днес скланяме глави в знак на признателност към хилядите български войници, паднали в бой в името на свободата и честта на България. Епичното сражение започва на 24 март 1913 година. За две денонощия българската армия разкъсва ограждението, пробива фронтовата линия край Авазбаба и Айчиоглу и други фортове и превзема считаната до тогава за непревзеваема военна крепост. Начало на атаката е втора българска армия под командването на генерал-лейтенант Никола Иванов, а превземането на Одринската крепост на 26 март донася свободата на тракийските българи. В поздравителна телеграма до българските войници генерал Георги Вазов заявява: офицери, подофицери и войници, вие покрихте България със слава, а нашата армия с лавров венец. Светът има да се чуди на вас, доблестните синове на България, че можахте за 30 часа да превземете една от най-силните крепости. Гордея се, че съм ваш началник. Гордея се, че съм българин. Командващият втора българска армия генерал Никола Иванов пише в спомените си: така се извърши превземането с открита атака Одринската крепост, че очуди военните среди, издигна името на България и прослави българското войнство по всички части на света. Днес, 106 години по-късно, ние, потомците на тези храбри мъже, издигаме гордо знамето на България и пазим спомена за храбростта, воинската чест и родолюбието. Давам думата на кмета на община Пазарджик, господин Тодор Попов. Скъпи съграждани, уважаеми скъпи приятели от духовия оркестър на военно-въздушните сили, уважаеми приятели от ВМРО, които са наши партньори в този важен проект, скъпи млади хора, решихме да направим за поредна година по този начин да отбележим Деня на Тракия, защото считам, че ние, съвременните българи, дължим уважение и признание на всички тези наши деди, които са направили така, че България да дълги години да бъде коментирана, българският войник дълги години да бъде обсъждан и българският дух да впечатли цяла Европа и света с тази битка за Одрин. Не случайно в българската история сме избрали този ден да бъде ден на Тракия. И ние, като тракийци, трябва да помним това. В днешния ден аз съм горд от вас, скъпи млади хора и скъпи съграждани, които днешния ден са присъединихте към нашата инициатива. Защото по този начин искам ние да имаме самочувствието, което трябва да имаме, че сме българи. Да знаем, че ние сме достоен народ, да се гордеем с успехите, които нашите предци са имали. Да сме гордеем с постиженията, които сме давали на света. Да се гордеем с българската армия, която е била непобедена никога до сега. И да се гордеем и с сегашните млади хора и с сегашните наши достойни българи, които във всички аспекти на обществения живот правят така, че да прославят името на държавата ни. Защото това ще ни направи по-уверени хора с самочувствие, които наистина обичат историята си, рода си, народа си
и по този начин дават шанс за още по-бъдеще, добро бъдеще на децата ни. Гордея се с това, което всички ние към днешния ден постигаме заедно, защото показваме, че когато сме единни, ние може да успяваме. Може да успяваме в политиката, може да успяваме в спорта, може да успяваме в икономиката, може да успяваме в културата ни. Важните неща, които ни правят българи. Затова днешния ден е важен и с това. И накрая, чест и слава за тези герои, които тогава са отдали живота си, за да бъде България днес това, което е. Да помним.